Защо? Няма ли страх от Бога този човек? Нямат ли те, Българската православна църква не усеща ли Бога? Бог е навсякъде. Той е и в инвитро клиниките. След като там се раждат деца, след като те растат, след като момичетата и момчетата са щастливи, усмихнати, изпълнени с надежда, значи Бог е позволил това да се случи. Шокиращо. Странно е поведението на Българската православна църква. Сега разбирам, че има изказвания на владици, техническа грешка била при набирането на текста. Нямам думи. Те днеска дадоха назад малко. Да, дадоха назад, защото обществото скочи. Аз благодаря много на медиите, защото наистина те много отразиха проблема. Колко семейства, които имат репродуктивни проблеми? Между другото, аз съм участвал в такава акция, такъв проблем имаше. За количките, да, имаше колички, депутатите от предишното народно събрание. Беше там, да не ходят на инвитро, на инвиво, което беше изключително грубо. Аз се спомням това и мога да ти кажа, че благодарение на твоята подкрепа тогава, когато получихме тези, които протестирахме там, след това беше една от крачките да бъде създаден този фонд и държавата да се погрижи, нали, за финансирането на тази съвременна медицинска асистирана репродукция. Обаче пък вижте колко интересно църквата се намеси и то изключително логично. Църквата нямам думи при положение, че тя не е активна, тя не прави нищо. Нищо. Нито за бездомните, нито за обикновените хора, нищо. Аз съм източно православна, християнка. В такива ситуации католическата църква как реагира? Точно това искам да кажа. Значи, като отивам като съм ходила на Запад, католическата църква е много по-близко до хората. Там усещаш, на духовника му усещаш топлината, човещината, разговора, подкрепата, когато губиш своя. Има създадена католическа болница в Брюксел, която се финансира от католическата църква за развиване. Има ли болница в България, която се финансира от българската църква? Българската църква нищо не финансира. Тя финансира, институцията финансира само себе си. А има ли някакъв дом за сираци, който да е финансиран от църквата? Аз не съм чула. Училище има ли, което да е финансирано? Няма кухни за бедни, нищо. А какво се случва, ако нямаш при да си кръстиш детето, да речем, в България? Имаше такъв случай, нали, когато тук една майка бедна и беше ходила да иска да си кръсти детето в редица столични храмове, богати, големи, и бяха и навсякъде отказали. Трябва да си плати таксата от 40 лева или колко беше и тогава ще станеш християнин. Ако нямаш 40 лева, не си християнин. Не си християнин. Бог няма да те признае, което не е смешно. И как се реагира в такава ситуация спрямо такъв вид свещеници в България? Бог да ги съди. Значи, вярата е твърш толерантен към другите. Това си техен проблем. За съжаление, не е само техен проблем. Уважаеми зрители, скандалът, който коментираме с моята гостенка, е позорен и срамен. Вместо да носят утеха и упование на хората, български свещеници ги обиждат и нараняват. Вместо да търсят решение на проблемите им, те създават нови проблеми. Как да им вярваме? Българската православна църква отдавна е престанала да изпълнява мисията си, отдавна е престанала да обединява хората, да се противопоставя на насилието и да проповядва морални ценности. Вместо това свещениците превърнаха религията в средство за забогатяване. Изпокараха се за пари и за власт. Отблъснаха хората с високомерие и арогантност. Как да им вярваме? В момента Комисията по досиетата проверява висшето духовенство и скоро ще стане ясно, че повечето свещеници от висшия клир са бивши доносници на държавна сигурност. Какви хора ни учат на християнски морал? Попове с пагони или полковници с расо? Как да им вярваме? Случаят с заклеймяване на инвитро премина всякакви граници и нормалната човещина. Отвратително е да ровиш в болката на хората и да ги обвиняваш в несъществуващи грехове. Безплодието е болест, а болните не се нуждаят от анатема, а от лечение. Уважаеми зрители, ще се видим само след малко.